Галин Иванов, една от водещите фигури в състава на ЦСКА, измина паузата за мачовете на националните отбори. Положително ли подейства тя на отбора или по-скоро спря ритъма ви? Все пак това са доста почивни дни, се натрупват между официалните мачове. Ние не сме почивали толкова, тренирахме по два пъти на ден. Мисля, че така се подготвихме по-добре за предстоящите мачове. Физически успяхме да върнем това, което бяхме изразходили, така че мисля, че е позитивно. Мисля, че изгубихме така доста точки. Наши мачове, които мисля, че надиграхме така противника. Надявам се сега следващите два мача, които са много важни за отбора, да ги спечелим на всяка цена. Започнахте доста обещаващо полусезона с победата с 4-0 над Ботев Враца. Промени ли се нещо след това? Защото истината е, че отбора показва непостоянство, има силни мачове, има и по-слаби такива. Мисля, че това, да, прав си, това се дължи на така, че е доста контузен и червени картони в защита и всеки мач играем с различни хора. И мисля, че това е една от причините и се надявам обаче следващите два мача, пак казвам, да победиме. До края на редовната фаза на ФБет Лига остават мачове срещу Локомотив, Пловдив, Ярда, сериозни съперници. Какви са очакванията ти? Може ли ЦСКА пък да грабне две победи в тези мачове? Точно това са ми очакванията, да победим двата мача. Това са нашите два финала. ЦСКА получи доста повиквателни за различните национални отбори на България. Няма как да не те попитам за това. Ти си минал по този път. Разбира се, следва да поздравим момчета, които се класираха за Европейското първенство до 17 години. Какво би посъветвал тях и въобще всички играчи, които правят първите си стъпки с националната фанелка? Да не се превъзбужат, да тренират още по-здраво и да успеят, ако могат, да излязат да играят в чужбина. Там е истината.